Добре. Аз много се радвам, че започнахме тази тема и за любовта, и за тези работи, за които си поговорихме. И се радвам, защото общо взето сме на един дух с това, което Господ ми даде така да се подготвя да ви споделя днеска. Когато веднъж за пореден път се наслаждавах на един изключително красив залез. Тук бяхме в Аризона и наблюдавах този небесен спектакъл, може да се каже, просто тази красота невероятна. Тук особено като че ли небето изглежда по-широко, отколкото в Европа. Не знам, така ми се струва. И наблюдавах как облаците се движеха леко и слънцето как се подаваше от друга група от облаци и светлината пада много нежно и цялата природа. Тук няма много природа, нали, в Феникс, но колко в парка все пак може да видиш някой дръвче. И как всичко се променя и всъщност това е една жива картина, тя не е просто застинала. Защото на мене ми се иска да я нарисувам, нали? Това, ако нещо нарисувам, то ще е застинало. Но това, което наблюдавах, беше просто една картина, която постоянно се променяше всяка една секунда. И всички ние сме го виждали това нещо и сме се наслаждавали. И вярвам, че тогава Господ ми проговори и Той ми каза: виждаш ли тая красота, която аз съм създал? А знаеш ли колко по-красиви залези и изгреви съм вложил във всяка една човешка душа? Колко повече неща съм вложил вътре във всеки един човек? И аз тогава се замислих и в главата ми изникнаха и възрастни хора, нали, все пак, които вече са загубили тази красота, която човек има, когато е по-млад. Но Господ продължи да ми говори: не гледай на външното, но на вътрешното, на духовното, което аз съм вложил вътре. И действително, колко уникални ми е създал, колко с каква невероятна любов и какво невероятно майсторство е вложено от този велик творец, като наблюдаваш цялата тая природа. Ето сега Снежето е била в България и България наистина е една прекрасна държава и там още повече можеш да усетиш мощта на този наш творец, защото красотата е голяма. А колко повече, тъй като ние сме поставени като венец на неговото творчество, тъй да се каже, човека, и човека единствен има дух, душа и тяло, нали? Примерно животните имат душа, имат и тяло, обаче няма дух. Ангелите, например, те са служебни духове, те са духове. Те нямат душа, нямат тяло. Имат небесно тяло, но не физическо. И колко много е вложил вътре в нас Господ и как всеки един човек е пълен уникат. Никой с никого не се повтаря. Нали? Никой, и то през всичките времена няма нито един човек, който да е абсолютно същия на някой друг, който е бил създаден преди това или ще бъде създаден в бъдеще. Господ как се е занимавал да гравира на пръстите ни резките, линиите, за да може всеки един от нас да има различен отпечатък. Просто за да имаме различна идентичност. И колко повече и колко по-голямо богатство е вложил пък в душата, в сърцето, нали, в този невидим вътрешен човек, който е вложил в нас. И ние наблюдаваме, нали, по някой път дори животинките, като понечеш да го погалиш, то се наслаждават. Всяко живо същество разбира от любов. Защо? Защото е създадено от един творец, който самия той е любов, така го нарича Библията, Бог е любов. И е създадено с любов. И ние сме създадени да можем да разбираме за тая любов, да може да я приемеме.
Защото е пълно, знаем, с хора, които просто живеят без да познават Господа и в една духовна пустиня, може да се каже. Ние сме извикани на тази място, да може да приемем тази любов, да почнем да я разбираме и в един момент да станем тези предаватели, да станем проводници на тая любов. И много интересно, иска ми се да прочета от Словото един стих, който е много куражителен за всички нас. Намира се в второ послание на апостол Павел към Тимотей, 1 глава, 9 стих. Който ни е спасил, нали, става въпрос за Исус, за Бог, за Святата Троица, нали, направо, който ни е спасил и призвал със свято призвание, не според нашите дела, а според своето намерение и според благодата, дадена ни в Христос Исус преди вечните времена. Ето тук ми се иска да обърна внимание. Какво ни казва този стих? Че Господ ни е призовал или Той ни е извикал на тази земя. Той е решил и планирал нашето призвание, нашата мисия, това за какво сме ние създадени още преди вечните времена. Друг превод се казва преди създанието на света. Значи, ние сме били планирани от Господа още преди Той да е създал света. Това е изключително, изключително нещо. И също така този стих, преди пък призванието, нали, пише, който ни е спасил, който ни е спасил и призвал. Значи, освен че ни е създал с невероятна любов и с голямо майсторство и въобще, той е предвидил и за нас спасение, защото всичко това, което се случва след това и с грехопадението, и това с падението на човека, всичко това Господ е бил предвидил. Той е знаел, че ще стане. Той е вездесъщ. И той още преди вечните времена е предвидил и определил и нашето спасение, и нашето призвание. Тоест за това, за какво ние сме призвани. Защото истината е, че Господ наистина е направил план за нас. Но освен Божия план, съществува и дяволския план. Въпросът е, че след това от нас зависи, от нашата свободна воля, зависи ние в кой план ще се впуснем, кой план ще изпълним, докато сме живи на тази земя. Нали, ние живеем в определен отрязък от време. Интересно е, че Той ни пуска и в точно определено време. И Давид казва, в моето време да изпълня Божието намерение. Значи, във времето, което Господ му е дал, казва Давид, аз да изпълня Божието намерение. И това се отнася до всеки един от нас. Във времето, в този отрязък от време, в който Господ ни е пуснал на тази земя, да можем ние да се включим в Неговия план. И в никакъв случай да не участваме в плана, който е предвидил Сатана. Нали? И съответно да помагаме, да се обучаваме ние самите и да помагаме и на другите хора, доколкото зависи от нас, да могат да влезат в своето призвание. И за да може човек да влезе в своето истинско призвание, Господ първо достигна до нас. Значи, не ние сме достигнали до Бога. Религията по принцип казва, аз с моите усилия ще достигна до Бога. Обаче вярата казва друго. Не, аз не мога. Обаче аз вярвам в този, който може да достигне до мен, който е достигнал до мен и ме е спасил. Това казва вярата. И ние, затова ние се наричаме вярващи хора, които с вяра вървим напред. Значи Господ достигна до нас, до всеки един от нас. Човек може да си мисли, примерно, бе, аз съм един незначителен човечец, примерно в някакво си село, да кажем, някакъв човек. Кой го интересува въобще за мене?
и така нататък. Обаче истината е, че ние сме изключително стойностни пред Господа. Той е вложил много неща в нас. И цената, ако искаме да разбереме каква е нашата стойност, трябва да се обърнем към Голгота и да видим какво се случи там, защото там беше платена цена за нас, за нашата душа. И тая цена е най-скъпата цена. Тя не е в пари, не е в диаманти, не е в злато, не е в нещо друго. Нали? Това беше кръвта на Господ Исус Христос. Господ достигна до нас. Той ни намери. Може да си някъде, където и ще да си. Господ знае как да стигне до теб. Знае как да изпрати някой до теб. Знае как да те намери. Пише в словото, че добрия пастир, който Исус Христос оставя 99 овце, за да може да намери тази, която се е загубила и да я приведе, да я спаси. Така че ние сме намерени от Господа. Ние сме доведени до Него, за да може Той вече да ни очисти, да смъкне тези стари дрипи, да ни умие от старите грехове, да ни умие въобще от греховете, и Той постоянно ни умива, в интерес на истината. Не просто един път и завинаги. Неговото дело е един път завинаги. Обаче тази жертва има едно постоянно значение за нас. Ние просто трябва да я прилагаме ежедневно в живота си. Той ни прости. Прости. Това е изключително важно, че тъй като ние не можем да се справиме с греховете си. Например, нещата, които сме свършили преди, колкото и да ни се иска, лошите неща имам преди, нали, греховете, колкото и да ни се иска по някакъв начин да отидеме назад, да се върнем и да ги с една гума да ги изтриеме, просто за нас това е невъзможно. Ние не можем да се върнем назад. Но Исус може. Исус може да ги измие. Исус може да се справи. Той се справи с греха. Просто това е изключително нещо. Нито един друг религиозен водач, нито един друг, какъвто ще е водач, не се е справил с злото, с греха. Нито един друг не заплати тая цена, която той плати за човешката душа. Ето защо Исус е единствения изход. И ние като очистени, умити от Него, приближени до Него, Той ни направи свои деца. Това е огромна привилегия. Ние сме не само Негови творения вече, нали? Но ставаме и Негови законни деца, когато влизаме във възлюбения Му Син. И Той започва да ни обучава, Той ни изпраща, Той ни екипира и ни изпраща, за да можем да достигаме до това излъгано и отчаяно човечество, за да може да сочиме този единствен изход. Защото Исус казва, аз съм единствения път. Аз съм единствената врата, единствената истина, единствения живот. Пътят не е един от пътищата за достигане до Бога. Пътят, Той самия казва, аз съм пътят, истината, единствената истина и животът, единствения живот. И ако някой друг се опитва да прескача в духовния свят, по друг начин, пише словото, той, казва Библията, е разбойник. Той прави нелегално това нещо и не спрямо Божията воля. Той е наречен крадец и разбойник, просто не може да се възползва от спасителния начин и от единствения начин, който ни е даден. Така че ние сме тези, които трябва да сочим. И това, което Исус направи, Той за това, че заплати за нас, за нашата скъпоценна душа, нали, със своята единствената най-скъпата цена, Неговата кръв. Освен това, освен че Той умря за нас, Той и възкръсна от смъртта. Това е просто невероятно, защото в Неговото възкресение ние имаме възможността също да бъдем възкресени един ден. Защото чрез Неговата смърт Той победи смъртта. Де факто, чрез смъртта на Исус
духовната смърт беше победена, а и физическата в един момент тя напълно ще бъде победена. Де факто, когато християнин умира, той просто преминава в присъствието на Господа. И вече очакваме и възкресението на нашето тяло. То един ден ще бъде възкресено, ние вярваме в това, то ще бъде видоизменено в вече не тленно тяло, не в тяло, което има болести и което подлежи на смърт и на тление, а в изменено тяло. И Исус показа това тяло. Между другото, когато Той се яви след възкресението си, се яви на учениците си, като интересното, Той не влезе през вратата, Той влезе през стената. Значи това тяло, за Него няма физическия свят, няма прегради. Обаче това не беше просто само духовно тяло, така че да виждат видение. Това беше в същото време тяло, което можеш да пипнеш. Защото Той каза на Тома: бръкни в раните ми. И от невярващ стани вярващ. И Тома наистина отиде и бръкна. На всичкото отгоре, това тяло, с това тяло Той яде риба и пи меден сок. Нали, там, когато беше на брега и ги чакаше, Той им приготви закуска и тогава яде с тях риба и пи меден сок. Значи, това тяло има определени функции, няма да се впускам сега в тази тема, но това тяло ще бъде и нашето ще бъде видоизменено. Но ние ще се познава. Нали? Всеки знаеше, че това беше Исус. В духовния свят просто и тялото, което ние ще получим един ден, ще бъде такова, че ще се разпознаваме едни и други. Така, значи, това, което направи Исус, е пълния израз на Божията любов към човечеството. Де факто, любовта, най-висшата любов, за която ние говорим, любовта Агапе, е изразена в делото на кръста, изразено в самия Господ Исус Христос. И златният стих на Библията, той е не случайно наречен така, Йоан, може да си го запишеш, Пепе, и даже е хубаво да го научиш на Исус. Това е Евангелие от Йоан, 3 глава, 16 стих. И там се казва: защото Бог толкова възлюби света, че даде своя единороден син, за да не погине никой, който вярва в него, но да има вечен живот. Значи в това изречение, в този стих, може синтезирано да видим цялото Божие дело и огромната Божия любов в какво се изразява. От една страна знаем, Исус преживя невероятно противоречие на кръста, защото Той можеше само с един миг да се справи с всичките си мъчители и всички, които се гавреха с Него там. От друга страна, представете си Бог Отец, който наблюдава от небето това, което се случва с Сина Му. И Святия Божий Дух, цялата Троица участва в това. Пък, който трябваше да даде сила на Исус Христос да издържи всичкото това нещо. Просто това не може да бъде направено просто ей така. Това е направено с изключителна любов към нас. Изключителна. Ние просто можем само така да се докосваме по-маничко до това и да се опитваме все повече и повече да проумяваме наистина това, което се е случило в този момент. Защото това дело на кръста, това, което се случи, то има огромна стойност. И един ден, когато отидем при Бога, може би по-ясно ще ни стане за това, за тази огромна жертва. Така, значи виждаме, Господ ни изважда от кълта, Той ни измива, Той ни прощава, Той ни екипира, Той ни прави да бъдем Неговата светлина в този свят. Това е огромна чест да светим. Защо? Защото Той като почва да живее в нас, не че ние светим, а Той започва да свети чрез нас. Той ни дава да бъдем
солта на света, както се казва в Библията. Солта, защо солта? Защото солта е вкуса. Солта е вкуса на този свят. Дава ни да бъдем парфюма в този свят, да бъдем благоухание за тези, които приемат Господа. И Господ търси хора, Господ търси сърца и хора, които да дръзнат, вече да не живеят просто само за себе си, а да решат да живеят за целите на Божието царство, на Божиите идеали, за Божия стандарт. И ще продължиме. Иска ми се малко повече да надникнем за относно нашето призвание, относно нашите задачи, които Господ ни е поставил. И ще започна още от самото начало на Библията. Може да отвориме Битие, ако искате, може да не отваряте, просто може само да слушате, който иска може да си записва. Книгата Битие, 2 глава, 15 стих. И Господ Бог взе човека и го засели в Едемската градина, за да я обработва и да я пази. Значи, Господ създаде човека, вдъхна в ноздрите му жизнено дихание и какво се получи? Постави го в Едемската градина. То е било нещо невероятно, нали, градината, рая. И му постави две задачи. Едната задача е да обработва градината, а другата, интересно, да я пази. Значи, още от тогава градината трябваше да бъде пазена. И разбира се, виждаме, че Адам не можа да се справи с опазването на градината по-нататък, но сега ще се спрем на друго. Както Адам беше поставен в градина, така задачите към нас са абсолютно същите, между другото. Ние също сме поставени в своята градина. Ние имаме своята духовна територия, в която Господ ни е поставил. И към нас задачите са също такива. Да обработваме тази територия и да я пазим. И нашата духовна градина започва от нашето сърце. И тя се разпростира към нашето семейство, защото това, което се случва в нас самите, то влияе на хората около нас. Кръгът след това се разширява и разширява, докъдето Господ ни даде да достигнем. Адам не беше поставен просто да си лежи и да си витае там, нали, в този невероятен рай, в който беше поставен. И при все, че това беше Едемската градина, той трябваше да обработва тази градина. Господ обича труда. Господ иска ние да бъдем активни. Ние също да се трудим на нивата, в която той ни е поставил. И сега, обаче, за да може да се трудим правилно, за да можем да обработваме правилно тази духовна територия, в която сме поставени, се нуждаем от правилните инструкции. Затова се нуждаем от Божието Слово, което може, както казва Словото, Божието Слово ни е дадено, то е полезно за поправление, за изобличение, за наставление, за назидание, то е полезно за всичко, за да може Божият човек да бъде усъвършенстван за всяко добро дело. Тоест, доброто дело не е просто е така лесно да го направиш. Доброто дело ти имаш нужда да се обучаваш, за да знаеш действително точно, за да знаеш кое е добро. И миналия път говорихме за това, че трябва да обучаваме нашите чувства, за да разпознаваме между добро и зло. И съответно да може да взимаме правилните решения. И така, освен да обработваме, значи, всъщност нека да продължим с обработването. Обработването какво изисква? Грижа, труд. Аз не съм земеделец, нали? Обаче си спомням баба ми, когато трябваше да сее нещо,
това, което правеше, взимаше мутиката и нали, тя не пръскаше семената, просто е така хубава земя. Тя в България чернозем, хубава земя, обаче въпреки, че е хубава почвата, тази почва има нужда да бъде подготвена, обработена. Трябва да се вземе мутиката и да се обърне, да се направи годна, за да може после да сложиш семенцата, да ги захлупиш като с одеялце отгоре и след това вече да пуснеш да я поливаш и така нататък. И оттам нататъка вече грижата, наблюдението, да плевиш, да я пазиш от бурените, да я пазиш. Например, даже скоро говорихме това с майка ми, че с баба ми, като са били и са сеяли картофи на село, обаче някакви бръмбари, колорадски бръмбар, може би сте чували за това нещо, нападнало там на селото и картофите, и то, всъщност, то бръмбар изяжда листенцата, и те, нали, не могат да се развият картофите, не може да стане. И те започнали с баба ми направо да ги изтрепват с ръце, защото не може, то никакъв препарат не помагал и така нататък. Значи, за да може в крайна сметка да се даде някакъв плод, е необходимо хем опазване, хем обработване, така и опазване от вредителите. И другото интересно в тази градина, която е нашето сърце на първо място, че в тази градина Адам и Ева се срещаха с Господа. Това беше мястото на среща. По-късно, даже в трета глава, се казва как Господ идва при вечерния ветрец и, нали, попита Адаме къде си, но той вече беше извършил белята и с Ева и се бяха скрили и така нататък. Но в тази градина Господ се срещаше с Адам и общуваше с Адам и Ева. Същото и при нас. Значи нашата градина е място, което трябва да обработваме, което трябва да пазим и място, където да се срещаме с нашия Създател. Да може Той да ни говори, ние да го слушаме, ние да му споделяме. Всичко това става в взаимоотношения. Става във времето, става в това, когато ти отделяш време за Господ, когато го търсиш. И казва словото, който търси, той ще намери. Нали? Добре. И също така, в нашето сърце, нашия Създател е вложил специално място, където Господ да стои, трон, където е единствено запазено за нашия Господ. И ако на трона на нашето сърце не е Той, не е Бог, то тогава ще бъде нещо друго или някой друг, защото няма вакуум, няма празно пространство. Ако ние не поддържаме взаимоотношенията си с Господа, на трона може да застане някой друг. И ако застане някой друг, тогава този, който е пътят, истината и живота, просто няма да има достъп до нашия живот. Този, който е наистина живота и който може да ни даде живот, ако не присъства, какъв живот ще имаме ние, де-факто, при това положение? Добре, и за да продължиме темата с нашето сърце и с нашата градинка, може да отвориме на една притча, която Исус споделя с народа. И между другото, тази притча я има в три от евангелията. В Матей, в Лука и в Марк. Което нищо не се притеснява. Което само по себе си показва колко е съществена тази притча, колко основополагаща и базикова. И аз ще взема притчата, която се намира в Матей, 13 глава, от първа глава, от трети стих искам да кажа. Значи, Матей 13:1. Матей. Матей 13:3. 3 ще почнем, то може и от първи стих, но ще почнем направо от трети. Това е притчата за сеяч.
така наречената притча за сеяча. Така, им говореше, тук нали Исус, за него става въпрос, много неща с притчи. Между другото, той, Исус е говорил много илюстративно с притчи, за да може да стане възможно най-ясно на хората за какво става въпрос. Като казваше, ето сеячът излезе да сее. И като сееше, някои зърна паднаха край пътя. И птиците дойдоха и ги изкълваха. А други паднаха на скалисти места, където нямаше много пръст. И много скоро поникнаха, защото нямаше дълбока почва. А когато изгря слънцето, прегоряха и понеже нямаха корен, изсъхнаха. Други пък паднаха между тръните. И тръните пораснаха и ги заглушиха. А други паднаха на добра земя и дадаха плод. Кое стократно, кое 60, кое 30. Който има уши да слуша, нека слуша. И много интересно е това изявление на Исус, който има уши, нека слуша, нали? По принцип, повечето хора имаме, нали, уши. Но въпросът е дали се слуша истински, дали всъщност сърцето слуша нещата. И това е една от притчите, които той дава тълкование. И аз ще продължа. Той е в от 19, от 18 стих, в същата глава, да. 13 глава, там е дадено, 13 глава от 18 стих е дадено и тълкованието на притчата. А сега вие чуете значението на притчата за сеяча. При всеки, който чуе словото на царството и не го разбира, идва лукавият и грабва посятото в сърцето му. Той е посятото край пътя. А посятото на скалистите места е онзи, който чуе словото и веднага с радост го приема. Корен обаче няма в себе си, а е привременен. И когато настане скръп или гонение поради словото, веднага отпада. А посядото между тръните е онзи, който чува словото. Но грижите на този свят и примамката на богатството заглушават словото и той става безплоден. А посядото на добра земя е онзи, който чуе словото и го разбира, който и дава плод и принася кой стократно, кой 60, кой 30. Първо, нека да видим кой е сеяч. Според вас, кой е сеяч? Добре, аз няма да ви затруднявам. Сеяча, това е Исус, самия Божий син. Той е сеяч. Семенцето, което той сее, семената, които е брал Пеп. Значи словото е, той самия го казва тук, това е словото Божие, което той сее във всяка човешка душа, във всяко човешко сърце. И почвата, за която става въпрос, и почвата, за която става въпрос, различните видове почви, това са различните сърца човешки или различните градинки, за които ние говорим. И вижте какво се получава. При първата градина се получава, че сеяча, човешкия син, Божия син Исус Христос, сее семенцето. То пада, обаче пада край пътя. Там почвата е твърда, като, да кажем, като асфалт направо. Там дори да посееш най-добрите семена, най-разнообразни и много бързо уж никнеш, така нищо не може да стане, защото не може, семето не може да влезе в почвата. Не може да даде никакъв плод. И какво се получава? Небесните птици идват и изкълвават зърната. Небесните птици са образ на нечистите сили, които идват и те просто бързат по никакъв начин да не стига Божието Слово, да не стига добрата вест до хората. Следващата почва, втората, е тази плитка почва. Тя все пак малко по-добър вариант. Имаше нещо, обаче
само повърхностен пласт. Семенцето успяваше да влезе в нея, защото пише, че с радост приемат, нали, на чувства. Приема, обаче след това корен не успява да пусне надолу. Не се задълбочава. Не търси, не действа в посока да опознава Господа. Няма взаимоотношения с Бога. А всъщност християнството е взаимоотношение. Между Бога и човека, и човек с човек. То прилича на, дори на кръста, като си го помислиш. И като не пуска коренче, като изгрее слънцето и дори да е поникнало нещо, то прегаря, защото и това е образ на гоненията, на изпитанията, което идва до всеки един човек. Просто всеки един човек е подложен на изпитание. Няма човек, който по някакъв начин да е пропуснат на тази земя, да няма никакви изпитания. Такъв човек не съществува. Всички са изпитани. Третия вид почва, на който ми се иска повече да обърнем внимание, защото там като че ли опасността е малко по-голяма. Все пак хората, ние си говориме, ние сме хора, които вече сме чули за Господа и искаме да напредваме напред. И това, което е важното е, че ако дявола не успее да открадне семето на Божието Слово от човека, той се опитва по всякакъв начин да спре човека, да не може да даде никакъв плод през живота си. Просто да стои безплоден, да нищо да не се случва с него. И това, което става с тази трета почва, е, че аз тук ще комбинирам между двете притчи в Лука и в Матей, защото има някои детайли. Така, а посятото между тръните е онзи, който чува словото, но грижите на този свят, значи първо грижите, примамката на богатството, и в Лука се казва желанието за удоволствие, заглушават словото и той остава безплоден. Три неща. Грижите в този свят, желание за богатство и желание за удоволствие. Значи тази почва беше малко, вече беше хубава почва. Може да се каже, че това е една хубава почва. Обаче почва, която не е опазена. Дори може да е била пообработвана в един момент, да е посяно и в нея Божието Слово, обаче не е била опазена. Грижите. Всеки един от нас има безпокойства и грижи, които идват като планина, връхлитат, като наводнение, по-скоро да го кажа. Въпросът е какво ние ще направим. Тук вече идва нашата част. Това, което ние трябва да направим. Естествено, с трудностите в този живот ние не можем да се справим. Обаче Господ може. Това, което е нашата работа, е когато дойдат трудностите, да се обърнем към Него. Да се опрем на Него. Не нищо да не правим, разбира се. Но пише словото, ако Господ не съгради дома, напразно се трудят зидарите. Това означава не, че зидарите не трябва да се трудят, между другото. Нали? Това, тя къщата не може просто е така от нищо да се построи и никой нищо да не прави. Зидарите трябва да се трудят. Но какво, трябва, какво е всъщност важното? Зидарите трябва да се трудят, но разчитайки и уповавайки на Господ, че Той е този, който дава силата, Той стои за това да, те да имат силата да устоят и да построят този дом. Така че нашето отношение към грижите, безпокойствата, нуждите, които имаме, просто трябва да бъде обръщайки се към Господа. Аз само ще ви споделя с мене какво се случи. Бяхме в Австрия и за пореден път бяхме далече от нашите деца. И големия ни син минаваше през трудно време. В смисъл, той беше тинейджър. И така, не че кой знае какво, но въпреки всичко, бунта през това време на тинейджърството и така нататък, всички знаем за какво става въпрос. И аз, той беше в Испания, ние бяхме в Австрия и просто безпокойството така ме връхлетя в един момент, че аз буквално просто ми стана направо лошо. И тогава обаче в
този момент аз, въпреки всичко, се обърнах и казах: Господи, помагай, не знам какво да правя. И Господ ми насочи вниманието към Библията, аз се отворих и попаднах на този стих. Между другото, ми се иска да го прочетеме заедно. Здравей! Здрасти! Окей. В послание към Филипяните, послание към Филипяните, защото този стих просто много ме отрезви мене лично. Четвърта глава, шести стих. Пепе, този си го запиши и го научи на Исус. Направо. Много важен е. То, между другото, всички се нуждаем да го научим на Исус, но аз все пак ще го прочита, за да не пропусна нещо. Филипяни 4:6. Нали, аз ви казах, че Господ ми насочи вниманието към този стих. Не се безпокойте за нищо. Но във всяко нещо, с молитва и молба, изказвайте прошенията си на Бога с благодарение. Това означава, че освен че да се помолиме на Бога и да му благодариме, че той вече се е справил с проблема. Значи това е вярата в цялата работа, нали? И Божият мир, тук дойде като балсам на душата ми, като продължих, нали? Божият мир, който никой ум не може да схване, ще пази сърцата ви и мислите ви в Христа Исус. И аз като го четях, и аз много пъти съм го чела, нали, даже се опитвах да си го казвам и така нататък. Обаче, в този момент аз разбрах, че Господ тук не ме умолява и да ми казва: абе, Мими, моля ти се, не се безпокой. Умолявам те, спри да се безпокоиш. Той направо ми го заповядва. Не се безпокойте. Той казва, той е категоричен. И аз се стреснах малко така, в добрия смисъл, се окуражих много и реших, че трябва да приема словото на сериозно. В крайна сметка аз трябва да стъпа на това слово, за да мога да удържа, да мога да устоя в този тежък за мен момент, нали? Взех това решение и действително, като взех вече решението и вече тук се намеса, вече Божията намеса идва, наистина този мир Божий започна да навлиза в моя ум, да в моето сърце. И полека-лека, нали, аз предадах наистина детето в Божиите ръце. След време нещата се поправиха с него, слава на Бога и така нататък. Но за мен това беше много ярък момент, тъй като аз всеки път, когато имам трудност, си го спомням това свидетелство, което се случи с мене. Не, че Господ промени в този момент обстоятелствата около мен. Нали, проблема си стоеше. Но той промени отношението в моето сърце. Той промени мен и оттам, тъй като аз подходих вече с вяра и оставих Божите ръце, Божите ангели поеха проблема и нататък вече беше Божията работа. Но моята работа каква беше? Да се покоря на Бога, на Божието Слово, да го приема, да му повярвам, да го взема на сериозно. Така. И другото, желанията за богатствата и за удоволствията, тук само бих искала да вметна, че Исус се справи невероятно с това предизвикателство, защото той беше изкушаван във всичко, както и ние бяхме изкушавани. Ние знаем това, когато Святия Дух го заведе в пустинята, за да се срещне в битка с дявола и как той премина изпитанията. И тогава дявола, едно от изпитанията, какво беше? Той му показа всичките царства, всичко, всичките богатства, всичките удоволствия, които тези царства могат да дадат. И му каза: всичко това аз мога да ти го дам. То ми е даден. Аз мога да ти го дам. Само просто ми се поклони. Исус какво каза? Писано е. Значи той отвърна с това какво е писано в Словото. Ето защо ние трябва да се обучаваме, защото ние трябва да знаеме какво е писано и когато дойде изпитанието по някакъв начин, защото виждаме, че идва по различни начини, да можем да кажем на дявола: не, писано е. Както аз в този случай трябваше да кажа: не, не, аз няма да се безпокоя, защото е писано, просто Господ ми го е обещал, че той ще се справи с моите проблеми.
Писано е на Господа твоя Бог да служиш и само Него, на Него да се покланяш. И ликвидира с изкушението на Сатана. По същия начин ние трябва да се справяме с желанията за богатство. Не, че Господ не иска да просперираме, нали, и да имаме, но удоволствията, които Той иска ние да имаме, е Той да бъде нашето удоволствие. Значи стандартите и ценностната ни система по такъв начин да става, да се изменя лека по лека, че Той да почне да стане нашето удоволствие. Не удоволствие да са ми някакви материални облаги, някакви материални неща, които преминават, а моето удоволствие да става този, който никога няма да ми се отнеме. Святият Дух, Господа. Така, и последната почва, която между другото единствено дава плод, а посядството на добра земя е онзи, който чуе словото, значи всички чуват, до всички достига семето, обаче и го разбират. И го разбира. Значи, посято на добра земя е онзи, който чуе словото и го разбира. Значи, само словото, което е разбрано, усвоено от нас, то може да даде плод. Тоест не само четенето, просто четенето на Библията, а размишляването върху нея. Вникването в нея. Да можем да я възприемаме като начин, по който Господ общува с нас, защото това е Неговата съвършена воля за нас. Това е Неговото любовно писмо, написано през толкова много години от Святия Дух, което да достигне до нас и да ни помага, да ни променя, да ни благославя по всевъзможни начин. И да е вечно му благодарим. И да му благодарим. Чудесно, да, точно така. Който да, и в в Лука тази притча, един детайл, който държи словото в добро и честно сърце. Значи тук е казано, който го разбира. Там е допълнено добро и честно сърце и дава плод с търпение. Добро и честно сърце. По принцип, човека, бунтовната природа в човека, Адамовата природа, която идва по Адамова линия, тя не е добра. Тя е бунтар. Ние знаеме точно за това, знаеме, че няма нито един човек, който да няма нужда от прощение на грехове, защото всички са съгрешили, ако не другаде, поне в мислите си. Нали? А да не говорим, че понякога и правиме с делата си неща, които не са, и изговаряме и така нататък. Така че тая плътска природа, в нея няма добро и няма честност. Защото както миналия път изучавахме за стария човек, той тлее, думата тлее означава, че изгнива, полека-лека си отива по измамителните страсти. Семето на Божието Слово може да вирее и може да дава плод само тогава, когато е попаднал в новия човек вече. Тоест Христос, който е в нас, този, който Господ дава, новото създание, което Той ражда в нас, то вече да дава това семе. И плода се дава с търпение. Значи, и за това говорихме още от самото начало, че една ябълка, за да може да стигне до там, че да влезе в своята пълнота, да достигне за това, за което е била създадена, нали, крайна сметка да принесе, да бъде храна, хубава храна за човека или за животното и така нататък, тя минава етапи. Минава едно развитие, има време, в което се развива, расте, озрява и така нататък. И когато ни стане трудно с търпението, един брат беше казал, включваш на дълго търпение. Нали? И най-вече нека да погледнем нашия Господ, който търпи човечеството толкова дълго време и толкова много чака, за да може целта му, за какво търпи? За да може повече и повече човешки души да се прибавят към Божието царство. И тази почва беше почвата, която даде плод и даде изобилен плод. Просто кое е стократно, кое е 60-кратно, кое е
30-кратно. Това е просто повече от изобилие. Тоест, градинката, която наистина се среща с Господа, която наистина обработва своята територия и я пази и, нали, се движи по инструкциите на Господ, дава изобилен плод за Божия слава. Така че е хубаво ние всички да погледнем на нашите градинки и винаги нещата почват от нас. Значи, не да гледаме да променяме другите, това не ни е дадено. Ние можем да ги промениме само чрез нашия пример. Ако те преценят и вземат това решение, те самите да се променят. Господ единствено има правото да съди и да променя другия човек. Това, което трябва да променяме, сме самите ние. Господ винаги започва от нас. И Божието царство в нас винаги започва от едно мъничко семенце. Много мъничко. Може от началото да ти се струва много така слабо, хилаво, невзрачно, нали, това, което си говориме и така нататък. Обаче то полека-лека почва да расте, да се развива, да се развива. Господ го му дава сила все повече и повече, защото в това семе има живот. Има невероятен заряд. Той има заряда на Божието царство. Най-силният заряд. Така че нека да се насърчим всеки да наблюдава, да си обърне внимание на градинката, в която Господ го е поставил. И по този начин, обработвайки сърцето си, ще можем да достигаме и до нашите семейства на първо място. И до колегите си, и до приятелите си, и съседите, точно така, Пепе. И до колкото по-голям кръг от хора Господ иска да достигнем. Нали, ние виждаме, принципите на Божието царство са едни и същи. Но изискванията, които Господ има към всеки един от нас лично, са различни. Значи принципите са едни и същи. Това, за което говорихме в момента, е принципно. То е за всеки един от нас. Но за всеки един от нас Господ знае докъде му е нивото, знае докъде може да стигне, докъде може да издържи, какъв му е капацитета. Защото той казва така: на който много съм дал и много ще изисквам. И на всеки изпит е различен. Както, между другото, всички ние сме много различни. Всеки има различно интелектуално ниво и така нататък. Просто ние сме много, много разнообразни и различни. И Господ, например, на един човек му каза: остави всичко и следвай, върви след мен. Той каза: ама Господи, искам първо това да направя и онова и... Не, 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 остави всичко, тръгни след мен. На друг път му каза, той искаше: Господи, вземи ме, аз искам да те следвам където и да идеш. На този, от който го освободи от легиона, между другото. Но Исус му каза: не, върви и благовествай за мене. И той наистина тръгна по десетогради и започна да говори за това какво Исус беше направил за него. Той имаше друго призвание, друго нещо. Веднъж пък Исус среща един богат младеж и му каза, и той му каза: Господи, какво да направя? Нали, той го пита, значи той искаше нещо да направи за Господа. Той му каза: ми отиди и продай всичко, което имаш, и го раздай на сиромасите. Невероятно изпитание му даде, нали? И младежа, между другото, се отказа, доколкото разбираме до този момент, може после вече да е решил друго, нали, по-нататъка. Но това беше призива за него. На друг пък Господ може да му каже: напротив, вземи тия пари, които имаш, и направи нещо голямо, за да можеш да достигнеш до повече хора, да можеш да направиш работни места и така нататък. Просто защо е различно? Защото Господ вижда в сърцето на всеки един. Той вижда на кой, примерно, парите може да са идол, на кой няма да са идол.
на кой, примерно, едно нещо е трудно за преодоляване и трябва да се справи с това нещо. Целта винаги, в крайна сметка, е Господ да се справи с стария човек. Целта винаги е ние да можем да умираме за себе си. Това е целта на Исус. И да живеем за Него вече. Да можем да живеем по Неговия начин, по Неговите стандарти, по новото създание, което Той е родил в нас. Не толкова, Той не се грижи толкова за нашия комфорт, колкото за нашето вътрешно израстване. За Него това е много по-скъпоценно. Затова допуска изпитания в живота ни, например. И така. Добре, аз ще спра до тук. Слава на Господа!